толкова. Пък при нас е само ядат. А в кой отбор мечтаеше да играеш? Честно да ти кажа, исках да се играя тук в България, но да мечтая, много харесвам Манчестър Сити. Да. Да, английската Това. лига. Мен пък английски футбол винаги ми е бил малко скучен, честно казано. Не знам, те играят малко по-тактично, те си имат повече схеми, докато примерно испанския футбол, Реал Мадрид, Барселона, италианския, Наполи, да, по-бързичко се случваха нещата. Да. Различен стил? Аз бях голяма фенка на Буфон, по принцип. На вратаря? Да. Що? Много обичам вратаря. Да си играй. Шегувам се, бе. Малко да се посмеем. Да. А от кога ти викат кактус? Откъде идва това кактус? Като заминах за Холандия. Да, а ти заминаваш на колко? На 19-20? На 18. Веднага. 18-19. Като завърших... Като казваш чао с футбол. Като завърших училище, Така. направо викам, към Холандия. Исках да получа като цяло, но не беше моето. Да. Да, викам, няма да уча, нека да почна поне да работя. И се намерих една работа в UPS. Така. В един склад, 5:30 ставах за Това са с пратките, нали? Юпсите. Да, но аз работех в склада. Така. Влизаш в едно голямо хале с километри. Влизаш, слагаш работните обувки, то 5:30 сутринта ти гледаш те. А хубави парички правиш ли? 400 евро на седмица. 1600 евро за 18. Сега съм 26, преди 8 години. При 8 години въобще не са били малко пари. Ама пък и живота е там, да, квартира. Живях с 7 човека. Абе, вие сте били... Какъв е бил този сериал, бе? Момичета, в Холандия на време... Да, без значение. Не ти дават апартамент под наем, ако нямаш доход. Да. В смисъл, Тоест, вие трябва да съберете количество хора, за да може да си наймате апартамент, така ли? Не. Ти можеш да го наемеш, но отпускаха и такива чакалски къщи, стаи, развалени, колко да живееш. Пък да вземеш хубав апартамент, хазяина искаше постоянен доход и договор, че работиш в Холандия. Да. Без договор няма. Да. Ама постоянен договор, извинявай. А защо Холандия? Ти късаш с футбола. Има някакъв момент на разочарование. Да. Тебе явно. Там реших. Какъв е този момент на разочарование? Какво точно така ти щупи целият филм с футбола?